Сега ще ти покажа как да нанесеш правилно NanoShield, за да имаш топ лясък върху колата си. Ще ти трябва един комплект NanoShield, в него има NanoShield, 2 броя микрофибърни кърпи. Сивата използваме за нанасене, а синята за полиране. Първо е супер важно колата да е чиста. Измивате и избирате детайл, който да обработите. Например, преден капак. Важно! Не пръскайте цялата кола наведнъж. Стъпка номер 1. Намокрете първия микрофибър и го изцеждате добре. Пръскате от NanoShield върху влажния микрофибър, равномерно върху избрания детайл и разнасяте хубаво с кръгови движения. След това полирате с умерен натиск с сухия микрофибър. Много е важно веднага след нанасене на продукта да обработите колата. Не чакайте. След като приключим с първия детайл, продължаваме към следващия. Като следвате този метод, детайл по детайл ще постигнете максимална защита, перфектен блясък и дълготраен ефект. Не забравяйте, тайната на перфектния резултат е в нанасенето, детайл по детайл.